Ето, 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 вижте ги! Ето. Радио Ритмус слушат всички пенсионери, ученички за доброто настроение. Място за сравнение сутрин обед чак до здрач. Настроение трепа, сутрин обед чак до здрач. Настроение трепач. Когато празнувате или просто лудувате, във всеки ден и час Радио Ритмус ще е с вас. Време е да подгоним прасето с една бутилка Дон Периньон. Сега ще изгрувичваме прасетата. Дон Периньон. Време е да подгоним прасето с една бутилка Дон Периньон. Ето. 21 часа. Радио Ритму. Радио Ритму слушат всички пенсионери, ученички за доброто настроение. Няма място за сравнение, сутрин обед чак до здрач. Настроение трепач, сутрин обед чак до здрач. Настроение трепач. Когато празнувате Просто лудувате. Във всеки ден и час Радио Ритму ще е с вас. Време е да подгоним прасето с една бутилка Дон Периньон. Ето. 21 часа. Радио Ритму. Радио Ритму слушат всички пенсионери, ученици за доброто настроение. Няма място за сравнение, сутрин обед чак до здрач. Настроение трепач, сутрин обед чак до здрач. Настроение трепач. Ето! Когато празнувате Лопса! или просто лудувате. Всеки ден и час Радио Ритмус ще е с вас. Омбакуа. 21 часа. Радио Ритму. Радио Ритму слушат всички пенсионери, ученички за доброто настроение. Няма място за сравнение, сутрин обед чак до здрач. Настроение трепач, сутрин обед чак до здрач. Настроение трепач. Когато празнувате или просто лудувате. Всеки ден и час Радио Ритмус ще е с вас. Ето. Време е да подгоним прасето с една бутилка Дон Периньон. Време е да подгоним прасето с една бутилка Дон Периньон. часа. Радио Ритму. Радио Ритму слушат всички пенсионери, ученици за доброто настроение. Ето ги, сравнение сутрин обед чак до здрач. Настроение трепач, сутрин чак до здрач. Настроение трепач. Когато празнувате или просто лудувате. Искам те